Because you know I'm all about the bass, about the bass, no treble. Ето ви една интересна история. Гърдите на Шарон всъщност струват повече от тази къща. А сега щастливи ли сте тук, в България? Идеално. Бях много разочарован от Великобритания, от начина по който се държи с собствените си граждани. Те се грижиха за имигрантите, идващи на острова, по-добре, отколкото за собствения си народ. Затова заминах. България е едно от най-безопасните места в момента. Кажете ми, от какво избягахте? Ние избягахме от смъртта, от войната. Искаме една цивилизована, гражданска държава и живот. Човечеството е преди религията. Пришелец. По презумпция, това е нещо опасно. Нещо, което идва у нас от някъде и се заселва. Нещо, с което сме свикнали да врагуваме. Пришелец. Свикнали сме да се бием с него. Днес ви показвам два вида пришелци. Едните идват от Англия. Англичани, които, видите ли, са разочаровани от кралството, Great Britain. Те идват у нас, за да си играят на война. Ще видите каква. Другите пришелци са сирийски. Истински сирийци, избягали от истинска война. Започваме с веселата част. Запознайте се с пришелеца Шаран. Тя е обвена за жената с най-големи гърди на острова Великобритания. Днес тя и нейните две чудеса на медицината пребивават в българското северозападно село Изгрев. Опитайте се да гледате Шаран в очите, защото аз не успях. Good looking, bad tasting, full bodied, butt wasted, loose living, tight fitting, what you see ain't what you are getting. Look at me, you can take it all because this. Нали знаеш, че когато един мъж срещне красива жена с големи гърди, той не може да я гледа само в очите. Извинявай, но ми е много трудно. Това е мъжки проблем, надявам се, ме разбираш. Намираме се в село Изгрев. Изгрев? Да, в България. Започнахме ремонт на къщата си. Изглежда като джунгла. В двора ви е джунгла. Но гледката е красива и къщата също ще бъде хубава някой ден. Как избрахте България? Търсихме онлайн, за да намерим къща за бизнес. Обмисляхме да отидем във Франция, но беше твърде скъпо. Тогава видяхме, че България е най-евтиното място за живеене в Европа. Не бяхме идвали в България преди. Не сте идвали? Значи първо сте купили къщата. Първо я купихме и дойдохме в България. Вие сте много луди. Беше ли разочаровано от джунглата тук? Когато пристигнахме, бяхме доста изненадани. Къщата не беше в добро състояние. Нямаше прозорци, врати, нито подова настилка, нищо нямаше. Само растения до тавана. Знаехме, че ще трябва много работа. Ти знаеш ли защо ще станеш звезда в България? В България идват много англичани, за да си купят къщи. Но ти си единствената от тях, която е шампион в нещо. Много е интересно, защо жената с най-големите гърди в Англия е дошла тук, в България. Ако трябваше да си купя такава къща в Англия, нямаше да мога да си я позволя. Щеше да струва милиони паунда с тази гледка. Обичам България, обичам културата, храната, виното, всичко. Не е ли малко скучно в България? На мен ми харесва това усещане за комфорт. Харесва ми, че е малко изостанало във времето. Хората все още ползват коне и каруци. Според мен е много приятно.
Кажи ми, какво се случи с гърдите ти и живота ти? Обясни ми. Имам 3 деца и вече съм на възраст, в която гърдите ми са леко отпуснати. Тръгнали са надолу? Да. Разведох се, запознах се с партньора си Карло и двамата с него обсъждахме дали да си направя пластична операция. И така през 2013 си направих първата операция. Преди това бях размер 34D. След това станах 34H. И понеже ми бяха останали още пари от развода, реших да си направя още една операция. В България не е същото. Когато аз се разведох, не съм давал компенсация на жена си. Е, мъжът ми взе къщата. Той взе къщата, а компенсацията за теб бяха гърдите. Да. Може би и още нещо. Да, една спортна кола. Спортната кола отвън? Да. Значи, какво разбирам? Разведе се и след развода си заслужи и едни гърди. Супер, страхотна история. Все едно отмъщение към бившия ти съпруг. До някъде да. Колко операции имаш? Имала съм 2 операции на гърдите. Последната беше с импланти от размер 1500 cc. Трябваше да ги донесат от Америка, защото бяха специално изработени. Пристрастена ли си към пластичните операции? Да, пристрастена съм. Това нещо хубаво ли е или не е чак толкова хубаво? Няма да прекалявам, не искам да започна да изглеждам като чучело, но станах на възраст, в която искам да изглеждам по-добре. Няма да прекалявам. Децата ти подкрепят ли те в това? Да, подкрепят ме. Те са свикнали. Те живеят в Англия, но са свикнали с това, че имам големи гърди. И ако дъщеря ми иска по-големи гърди от моите, ще я подкрепя. Но, защо жените го правят? Обясни ми ти, понеже българските жени не могат да ми дадат нормално обяснение. Причините са комплексни. Идеалът е да имаш по-големи гърди и малка талия. Правя го и за себе си и разбира се за моя партньор. Така че причините са от всичко по-малко. Сега по-добър сексуален живот ли имаш? Да. След операциите? Да, много по-добър. Но най-важният въпрос е, няма логика да имаш най-големия бюст в Европа и да живееш в българско забутано село. Това за мен е парадокс. Защо? Мога да имам най-големите гърди в Европа и все пак да живея в България. Защото мога да летя до Англия, когато си поискам. Мога да летя на ниски цени, колкото често пожелая. И да имам най-големият бюст в Англия, а може би и в България. О, да. Мисля, че е най-големия в България. А сега какво работиш? От време на време работя като модел. Затова се връщам в Англия, за да снимам фотосесии. В Англия си имам PR агент, който ми намира работа, праща новини във вестниците. Така че съм заета с доста неща. Големите гърди и силиконът са символ на големия град. Кой ще ти гледа гърдите в едно малко село? Благодарение на интернет мога да качвам мои снимки, както и в социалните мрежи. Така че мога да бъда навсякъде по света и хората да ме намерят. Това е нова идеология. Можеш да бъдеш навсякъде по света. Да, мога да съм навсякъде. Чрез мрежата. Да, благодарение на интернет. Шаран е разкошно момиче. Момангдичанка, която взима спортната кола и гърдите от бившия си съпруг и се заселва да живее спокойно у нас. Според мен е леко луда. Но кой ти гледа една жена дали е луда, когато има такива големи гърди? След рекламите срещнете ползователи на тия творения. Партньорът на Шаран казва се Карл. Казах ви, пришелците не са като нас. Знаете ли коя е жената с най-големите гърди в Великобритания? Шаран, която си купува сутиените от магазин Гигант, чашка XXXXL. Обаче Шаран не живее вече в Великобритания, тя живее в село Изгрев, Плевенско. Мъжът и Карл сутрин изгрява заедно с двете й гърди и е последният щастлив англичанин. Те двамата са пришелци у нас. И никой няма нищо против този тип пришелци,
с огромните гърди. Идеята за направата на гърдите и за живота им в България всъщност са на мъжа и Карл. Good looking, bad tasting, full bodied, butt wasted, loose living, tight fitting, what you see ain't what you are getting. Прави си операции заради него. Това е любов. Истинска любов. Да, прави си операции заради себе си и заради него. Не съм го направила по други причини. Случайно разбрах, че имам най-големия бюст в Великобритания. Медиите създадоха новината. Имаме във вестниците, давала съм 3 интервюта по радиото, в списанията направо е лудост. Да, ти си звезда. След моя филм ще бъдеш звезда и тук, в България. Ти си Карл, нали? Да. Ти си реално собственикът на тези много големи гърди. Разкажи ми повече. Брилянтни са. Защо са брилянтни? Дрехите, които носи, когато излизаме или сме вкъщи, подчертават фигурата й. За мен това е идеално. Силуетът, формата й е идеална. От главата до петите. Дрехите й стоят много по-секси и по-добре, когато успеем да излезем някъде. Всичко е много по-добре. Извинете за личния въпрос, но вие имате ли общи деца? Аз имам 3 деца. И аз имам 3 деца, но нямаме общи деца. И не сте женени? Не. Не. Кажи нещо хубаво за приятелката си. Всъщност, винаги казвам това, откакто се влюбихме преди 5 години. Първото нещо, което ме привлече в нея, бяха дълбоките и сини очи. Това беше първото нещо, което видях. По това време аз нямах тези гърди. Той ли ти каза да ги направиш по-големи или ти реши? Беше общо решение. Мисля, че и на двамата ни харесваше такава визия. Шерън винаги е мечтала да има изкуствени гърди. Аз също съм голям фен на изкуствените гърди. Имахме взаимен интерес към тях, така че доста си приличахме в това отношение. Това беше взаимно решение и беше идеално. Кой даде идеята да дойдете в България? Ти или тя? Аз? Ти? Да, аз съм по-лудият. Какво ще работиш в България? Заедно с нея ли ще работите? Все още ремонтираме къщата, но ще започваме бизнес върху земята, която сме купили. Ще я превърнем в развлекателен курортен комплекс. Аз имам колекция от 70-75 хиляди фигури, която продължавам да увеличавам. Трябва да станат поне 100 хиляди. Идеята е англичани да идват тук, както и елитът на Европа. Те ще идват, за да разиграват с фигурите исторически битки, като тези на френската армия на Наполеон с руската армия. Ще правят възстановка на историческа битка за 3-4 дена и ще отсядат в тази 200 годишна къща. Ще им предложим пакет All Inclusive, за да почиват тук и да играят. Искаме да им предложим All Inclusive, за да не им се налага да излизат докато са тук. Кой ще готви за гостите, Шаран? Аз ще готвя. Не, ти имаш големи гърди. Това не е нормално. В България, когато момиче си направи големи гърди, след това това момиче отива на маникюр, прави си големи ногти и не пипва нищо в кухнята. А, добре, значи и аз няма да върша нищо. Това е типично за България. Научи го. Добре, ще трябва да го науча. Ето ви една интересна история. Гърдите на Шаран всъщност струват повече от тази къща. Гърдите изтруваха 10 000 паунда, а къщата, макар и доста неогледна, я купихме за 5 000 паунда. Гърдите изтруваха двойно повече от къщата.
За мен това е по-интересно от гърдите. Военните игри са ми по-интересни. Тези игри ще бъдат с истински хора, така ли? Надявам се да бъдат с между 8 и 12 души. Аз съм завършил военна история. От 12 годишен се интересувам от това. Бях попаднал на един стар телевизионен канал като ученик. Веднъж не бях на училище и включих тази програма и просто бях изумен. От тогава колекционирам такива фигури. Ти колекционираш, но игрите ще бъдат с истински хора, или? Не, с фигури. А, като шахматни фигури, нали? Покажи ми. Да, сега ще ти покажа. Подреждаме и ги движим по масата и създаваме истинска битка. Значи, ти го подкрепяш. Ето това са всъщност фигурки на руснаци. Те са от 1812 година. Това е едно от най-разпространените хобита в Великобритания след футбола. Това са оловни фигури, които аз съм оцветил. По принцип, те са направени в сребрист цвят и аз ги боядисвам, както и знаменцата, които съм направил. Когато видях къщата за първи път по интернет, бях впечатлен от портата. Въображението ми веднага се развихри. Портата приличаше на тази на Шато Хугамон от битката при Ватерло. Затова ще ползвам тези врати, защото те са много известни за военни игри в Европа и Великобритания. Имаш ли фигурка на Шарън? Нямам. Направи една фигурка на Шарън. Защо правиш войници? Нямам достатъчно материал. Това е много скъп материал, нали? Да. Какво не ви харесва в България? България има и добри и лоши неща, също както в Англия. Бъди честна. Чували сме страшни истории, свързани с цигани и крадци. Значи знаете за тези неща? И има всякакви влечуги в градината. Един и същи човек три пъти проникваше незаконно в дома ми. Така ли? Сега ли? Аз всъщност му поставих малък капан, за да го направи отново. Казах на всички в селото, че ще се прибирам в Англия. Стоях в къщата два дена, без да включвам лампите и без да излизам. И на втория ден той направи опит да нахлуе пак. Хванах го, докато се опитваше да влезе, сграбчих го за врата и го заведох в полицията. Обаче полицаите го заведоха в дома му и му направиха чай. Какво са направили? Това е английски израз и означава, че полицията не е направила нищо. Аз го хванах точно когато влизаше, в 2 часа през нощта. Но ние имаме и приятели сред циганите. Някои от тях са страхотни хора, прекрасни хора, умеят да се забавляват. Да, аз също имам приятели сред тях. Да, и те са чудесни. Аз лично не мисля, че в селото някой е по-добър или по-лош от другите, само защото е българин или циган. Те са ни приятели. В селото някой говори ли английски? Има няколко души, да. Има още една двойка англичани в селото. Има и десетина души, които са българи, които говорят перфектно. Но децата, които са на възраст между 12 до 14-15 години, говорят английски по-добре от всички други в селото. Ние ги обучаваме. А съседите ни стават все по-добри. Какви бяха първите български думи, които научихте? Първите думи, които научих в България, бяха... Супер! А твоите? Имам си две любими думи, които са... Повтори, моля. Да ти кажа дупе. Имате ли кръчма в селото? Селска кръчма? Да, постоянно ходим там. Доста добре се вписахме там. Редовни клиенти сме. Измислил съм прякори на всеки човек от селото. Въпреки, че говорим съвсем малко български, се забавляваме много там и заради тези прякори. Например, наричаме съседа доктор Емил, защото той много се напива. Има и един друг човек, който винаги е пиян, когато го видим. Винаги е пиян. Нарекох го професор Данчо. Много се забавляваме, въпреки че българският ни е на доста оскъдно ниво, но е забавно. I'm all about the bass,
Какво правите през деня? Каква ви е програмата? В момента времето ни е превзето от къщата. Опитваме се да я стегнем до март месец следващата година. Разполагаме с около 10 месеца да завършим всичко. Всъщност, нямаме особен социален живот в момента. Социалният ни живот е в кръчмата до пътя. И въпреки, че ходихме в Англия преди няколко седмици, бяхме толкова изморени, че изпихме 2 чаши вино и това беше всичко. Но социалният ни живот ще се възвърне. Ние имахме страхотен социален живот. Изпитвате ли носталгия по Великобритания? Не съвсем. Все още откриваме приятни места в България. Искаме да отидем в Пловдив, а после до Черно море. Аз все още не съм ходила там. А сега щастливи ли сте тук, в България? Идеално е. Бях много разочарован от Великобритания, от начина по който се държи с собствените си граждани. Те се грижиха за имигрантите, идващи на острова, по-добре, отколкото за собствения си народ. Разочаровах се и това не ми хареса. Накъде отиват нещата? Затова заминах. Изгубихме контрол над собствената си държава. Случваха се разни неща и аз реших, че искам нов старт, нов живот, нови преживявания, нови приключения. От това, което усещам и което съм чел в медиите, България е едно от най-безопасните места в момента. Ако го сравни с Обединеното кралство? Много по-добре е. Само заради имигрантите ли? Да, това е една от основните причини да се преместим. Ние и двамата сме от провинцията. Например, когато някоя събота отивахме в града, трябваше внимателно да се заслушаме, за да чуем английска реч. Да, когато тръгнеш по улиците, чуваш толкова много различни акценти. В момента в Англия има само около 30% население, което говори английски. Бяхме в Лондон преди 2 години и половина, за да гледаме Ромео и Джулиета на Шекспир. И бяха минали цели 45 минути, откакто стъпихме в Лондон, докато чуем някой да говори английски. Между другото, и в това село не може да чуете никъде английски. Да знаят. Вероятно сте разочаровани от емиграционната политика заради многото терористични атаки. Може би и за това сте си тръгнали. Не ме карай да почвам темата за политика. Много е тъжно това, което стана. Много сме разгневени. Чувстваме се все едно няма какво да направим, защото сме тук. Един от терористите, който беше арестуван, всъщност е живял в нашия роден град. Тъжни сме и малко притеснени за децата ни в Англия, на които се налага да растат заедно с тези терористи. Според мен, светът полудя през последните 10 години. Правителството и политиците са твърде политически коректни. И много от политиците, президентите и министрите се тревожат единствено и само за рейтинга и популярността си. Те постоянно внимават какво да кажат. Мисля, че в Англия се нуждаем от силен лидер, а такъв нямаме. Англия се нуждае от някого като Тръмп, който да ни извади от този терористичен режим. Какво мислите за Брекзит? Аз мисля, че Брекзит беше чудесна идея. Наистина исках Великобритания да има контрол над собствената си политика, над своите граници, да управлява своите закони и своята държава. Мисля, че сега имаме контрол над тези неща. Сега можем да се справим с мюсюлманския проблем. А преди не можехме. Имаше един човек, не знам дали случаят е известен тук, наричахме го доктор Кук. Сещате се, че имаше смешна ръка. И държавният секретар по това време се опитваше 6 години да го депортира. И заради Европейския съюз от Брюксел казаха, че не можем да го депортираме и трябва да остане в Англия. Ние, де-факто, трябваше да държим един терорист в Обединеното кралство за 6 години. Трябваше да го храним и подкрепяме, докато той организира терористични атаки из цялото кралство. Трябваше да плащаме за него, за жена му, за децата му, за колата и къщата му, а когато беше в затвора, трябваше и за престоя му там да плащаме. Докато той разпореждаше терористични атаки. И не можехме да се отървем от него, само защото Европейския съюз каза, че трябва да остане при нас, защото имал човешки права. И като цяло, това радикално поведение ме накара да си тръгна от собствената си държава. Това беше една от основните причини да напусна Англия.
Омръзнало ми беше от техните възгледи и злоупотреби. А британската полиция защитаваше първо тях преди нас. Значи, ти избяга от Обединеното кралство и дойде тук, за да си щастлив с жена си и с гърдите си. Да. Нейните, не твоите. Нашите гърди, да. Пожелавам ви приятен престой тук и хубаво да си живеете. За българите казват, че ние сме много гостоприемни. Знаем, че умеете да се забавлявате. Наистина знаете как да купонясвате.